Да видим какво ще доведе това, всъщност. Legendary chest! Да. Печелим. Legendary chest! С надежда да му изтърбушим кулата. Ще се справят ли нашите гоблинчета, дами и господа? Yes! Да. Печелим. Здравейте, приятели! Приветствам ви в следващия епизод на Clash Royale. Точно така, продължаваме поречката, защото вече мога да си записвам от компютъра спокойно и няма нужда да нагласям 100 часа звука и камерата. Така че ще имаме по-често епизоди на Clash Royale и Clash of Clans, разбира се, ако искате, и други мобилни игрички, като Conman, например. Сега, виждате, имам малко честчета приготвени за вас да отваряме. И мисля да започна, чакайте преди това малко да дадем на другите играчи карти. Така, отваряме сега, първо, безплатните честове, тъй като винаги нещата вътре не са много удовлетворяващи. 72 парички, една валкирия и стрели. Не е много впечатляващо, не е чак толкова зле, между другото. Парички, Хограйдър, който е супер, скелети и туито. Сега, отиваме при златните честове. Имаме злато, имаме фаер спирити, имаме гоблини, скелети и барбериен хът. Средна работа. Видим сега тук парички, 200 почти, елитните барбериен, които кощо ги дадахме и се върнаха. Гоблин хът и кенънче. О, уич! Супер! Между другото, давно сме използвали уич. Може да разнообрази малко тестенцата. Да? Така. Да видим обаче в клан честа какво ще има. Тук вече ми е интересно. 1600 пара. 13 спир гоблина. Айс голем. По 8 скелети. Само скелети в този епизод се падат. Принц! Супер! Една от моите любими карти. Отново уич. Мини пека и гоблини. Ще играя един quick match и ще играя с някакъв случайен човек. Да видим. Какво ще се случи? Добре. Е, това е неговото тесте. Не е лошо. Аз играя с тестето, което да бие далечен демидж. Цък. Ще го спаса тук. И бързо пускам моята атака с майнер и барълче. Как знаете, запазната ми марка. Той се опита да ни контрира с някакви барберени, които ще ги приплесна съвсем лесно. Така. А също това е неговата част от кулата, ясно. Разбирам. О, спаркито обаче е стабилно. Но мисля, че ще се справим не много трудно с него. Нашата валкирика и един зап. Да го рестартираме. Общо взето, сега чакай, трябва да помагаш тука. Защото се събират много стабилни единици срещу моята куличка. Но виж, че се справим. О, той електроизрът пусна пича. Супер, и пека. Браво бе. Айде, пускам аз гоблин барала тук. С надежда да му изтърбушим кулата. Ще се справят ли нашите гоблинчета, дами и господа? Yes! Взимаме кулата. Така. Пускам и майнер от другата страна, едно миньорче там да си дълбае, без да те притеснява никого. Прави скромен демидж. Така. Та, валкирика тук мисля, че ще спаси работата. О, тук се събира една сериозна армия от скелети, мисля да ги запна половината. Инферно. Няма проблем, пускаме мега миньона, който ще приплесне този инферно драгън. И то? Мисля, че с този пич доста добре си играхме. Гоблин барълчето. Перфектен тайминг за него. Штрек. И едно миньорче да допълни красотата. Как ги приплесах толкова бързо гоблините? Нищо. Елегантно стават нещата при нас. Пуска пека, аз пускам уизард. Да ни прикривам от въздуха и съм готов с запас, защото съм очаквал, че пусна скелета някъде тук. А каквото и да пуснат. Сега ще има нужда от зап. Цък. Пускам един мега миньон, пускам валкирия. Влизаме на ръж общо взето. Мисля, че направо ги прегазихме, дори не можаха да ни вземат една такова. Някакъв отчаян опит с парки тук. Да направят нещо. Добре, че има електроизърт пичагата и направо
спира тока буквално. Айде, пускаме и майнер накрая за гаврата. И абсолютно безпроблемно ги приплеснахме. Да-да-да-да! Печелим! Да видим какво ще доведе това, всъщност. Legendary chest! Legendary chest! Ние сме легендарни! Ние сме легендарни! Ето така се прави лесен, легендарен, легендарен чест. И Готио, благодаря ти Готио за миньончетата, които ми даде. Аз мисля, че тоя Legendary chest ще го видим още утре на епизод. А сега с най-голям кеф ще си апгрейдна миньон хордата на 9-то ниво. Прекрасно! Еми как не съм щастлив? Така, сега ще направим още едно 2-2. Между другото, за първ път от случайен дроп ми пада Legendary chest. За първ път! Супер щастлив съм от този факт. Дайте да пуснем в клана. Може Готи да реши да се джойне. Кой беше първи? Играем с Евгений 10. Добре, браво Евгений 10, хубаво теста имаш. Цак, пожелавам ти късмет. Надявам се да се справим с тия врагове. Така. Оу, пекичка. Пускаме един миньон хората тук. Така да пускаме един мега миньон и ще пуснем миньонския хорд. Ето тук, като да е по-наблизо пеката. Така, пускаме един майнер от другата страна, помагаме на Евгени. Оу! Тук стана неприятно. Ще се справят ли нашите печаги? Добре, няма нужда от зап. Хордата от миньони се справи без проблем с тази пека. И пускаме. Супер. Направихме някакъв демидж, половината кръв на кулата взехме. Пускаме една валкирия тук. Пускам зап. За да елиминирам гоблинчетата по най-бързи начин. Браво, Евгений, поздравя за добрата акция тук. Да видим сега, той пуска Hograider, ще пусна един миньор да помогне. Сега мисля, че заедно ще успеем да свалим кулата. Браво, Евгений! Много железно се справяме с теб, приятелю. Така, ще изчакам за уизърта. О, не. По-добре, пускаме на скелетана армия тук. Няма да се предсняваш, Евгений. Държим положението на ниво. Пускаме един мега мион тук да ти помагам с тия скелети. Че това е много коварна карта с тия гревярчета. Направо са ме сваляли. Тежко. Така. Бързо пускам валкирия. Цък. И спасяваме кулата. От повече демидж. Сега, тоя миньор, не знам за какво ми го пусна така. Аз си пускам директно варелчето и не се притеснявам за нищо. Очаквам тук заповицата. Аре, пускаме един зап сега. Добре, тия ги контрираме много лесно. Така, мега миньончето тук. Мега миньончето справя великолепно. Пускаме миньорчето тук и гоблин варелчето. Цак, не видим колко демича набие. Още един зап, удрим на момента, штрак. Добре, няма проблем, мега миньона не мисля, че се справи. Един уизард, перфектно стрели. Браво бе, Евгений бе, браво бе. Цък, няма да копираш тук. Бързо. Добре, взимаме още на кула. В 30 секунди, цък! Айде! Браво, Евгений! Справихме се великолепно. Ще му накажем well played и едни палчета. Мале, колко си кеф, че ми се падна Legendary chest, не мога. Супер хайпнат съм. Дайте направим още един последен дуел. Всъщност не видим някой дали е пуснал. Даваме карти. Добре, ето тук печагите се намериха. Да видим. Правим 2-2. Играя с приятел. Пускам в клана някой, който иска да се джойне. Айде! Играем с... Кого? Евгений. Ние с Евгений вече се играхме и ги приплескваме без проблем. Така че, правим ето така. И сме готови. Между другото има супер мазен декс, тия... Миньорчета, миньорчета... Цък.
Пускаме хордичката тук. Добре. И сега така, едно елегантно варелчико плосна. Дали ще направи демиджа, който търся? Добре. Не го направи, очевидно. Но! Те подкрепим. Тук Евгений има неговата атака в дясно с един миньор. И един мега миньон тук мисля, че ще се разпореди с тия печаги. Или пък не. Добре. Скелетън армията тук ще се справи безпроблемно с този уизард. Заповица. Те ни вкараха заповица, което не е много добре. Тие ще бъдат труден противник. Така изглежда поне по първи данни. Имат досадни карти. Сега примерно това няма стигна. Аз стигна, бе. Добре, една валкирия тук. Един варел. С надеждата никой не го забележи. Той е елегантно да удари един път. Цък. Още един път. Няма. Добре, все пак набиваме демич обаче. Уизард пускам тук, да се справи с атаката на враговете. Ей, то Хограйдер тук. Браво, е, Евгений, бе. Добре, че тук към жилото Евгений защити, защото щяхме да ни приплеснат тежковица. Едно миньорче елегантно ще направи нещо. Това, което търсим. 3-4 пъти трябва да удариш, баца. Задай му. Да, виж, че се справи миньорчето. Да припука кулата на враговете ни. Сега трябва по най-елегантния начин да се защитаваме и същевременно да успеем да припукаме кулата на враговете ни. Така, е така се прави си елегантен варелец. Лошото обаче тук е, че не знам ли ще спра великана. Не. Ето ще ротейтнем. Тук влизаме резко. Обаче инферно драгона. Лошо. Така. Живеем все още, да? Бързо скелета на армия за всеки случай. Варелчето. Ей, запнаха ни. Добре. Лошо. Лошо, тука ни приплеснаха тежковица. Тука ни приплеснаха тежковица, но взехме кула все пак. Малко ли много. Мисля, че се справихме добре с Евгений. Браво, Евгений. Просто мал шанс тук беше на ниво. Дай сега да направим един двубой, само че с някои от другите тестета. А, пет ли? От кое има пет? Моля. Не знах. Да видим другото тесте обаче. Къде ми беше с... е това. Е това тесте искам да го пробвам. Играх няколко пъти с него и ми хареса. Сега искам да го тествам в битка с... реален противник. Реално с него залагам да пусна пека и рицарите да правят демиджа. Принца и Дарк принца. Пускам и гублиня. Тук, да приплесна тази принцеса. Така. Обзето в началото не бързате за никъде. Пускате си съвсем елегантно картите. Ето така. Ето така цък. Сега ще пека така ги припуква. И през това време на другия фон пускам един тъмен принц. Той пуска армия. Няма проблем. Тогава пускам друг принц. И то това е цялата идея на това нещо. Да ръжката с принцовете. Пускаме една отрова тук, да му убие миньончетата. Оп, един зап. Перфектният тайминг на запа. Просто красота. И сега си събираме парички, така да е елексир, и чакаме да заради пеките отново. Ето къде пускам. Пускаме пекичка. И чакаме принца да заради. Защото всички хора принципа се преценят от пеката супер много. И той ще фокусира всичките си усилия там. Докато принца от другата страна си борави. И реално пеката е просто като дистракшн. Да ги разсейваме. И виждате принцеса си припуква, въобще не му дреме в дясно. Ето сега тук ще чакам той. На която линия пусне нещо, аз ще пусна другата принц. Ето. Така. Лошото, че сега аз нямам много антиер.
и тук ще ми взема бая демидж този балон. Но пък аз се скъртих цяла кула. Най-вероятно той ще ми скърти кулата обаче. Но не е проблем. А, не можа даже. Супер. И сега вижте какво ще направим. Пускаме пека. Принцесата направо ни откърти главата. Ей, запако беше са от другата страна. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Като много кофти тайминг на запас се случи. Добре. Не бързаме за никъде. Пускам Poison. Да резям тия гоблиня. И сега вижте как правим. Пускам един принц. Пускам още един принц. И сега те принцове. Какво ще направят? Цък, ударили кулата, yes. Добре. Спир гоблинчета. Една запня. Една пека. Отровица. Верно ли точно на краш ни ръща така, бе? Лошо. Нищо, тестето не е лошо. Може би не го изиграх по най-оптимален начин, но сега го тествам те първа. Предложете ми долу в коментарите някакви готини тактики за тестета, за да подобрим играта си. Мисля, че това ще е забавно. Кажете какво мислите в коментарите. Утре нямам търпение да отворим Legendary честа, така че веднага, що ми се отвори тази сребърна честня, даже направо сега отварям, защото нямам търпение. Цък, цък, цък. И пускам да се отваря. Ето тази честня. Цък. И там ще има Legendary утре. Така че, очаквайте утре. Още на епизод, където ще има Legendary. Аз бях Ник Чернов, специално за вас и ще се видим пак в следващия епизод. Чао, чао!